екипите на Радио София, в които работя от коя година, говорихме, 1947. Много записи съм правила тук, много по-целяло, сълзи, приказки, ругатни даже, но така са се сменили по време на годините, но винаги е било най-високо качество и винаги са били хора, които са единствени и които много се радвам, че съм била в контакт с тях и съм много благодарна за всичко, което съм получила от екипите на Радио София. Благодаря на много уважаваната наша пианистка и педагог професор Милена Молова за гостуването в Развиваче. Поводът, да припомня, е награждаването и за изключителен принос към българската култура в анкетата Музикант на годината 2024. На церемонията професор Молова избра да изпълни първата балада от Шопен, а ето сега една негова мазурка. Опус 50, номер 3 в до диез минор.